Здравейте! Днес искам да ви представя по-подробно моето най-ново съкровище – комплектът Табло на мечтите – пътеводител към твоята нова реалност. Той е съвкупност от внимателно подбрани материали, създадени да бъдат ваш верен спътник по пътя към сбъдването на най-съкровените ви мечти. Вътре ще откриете наръчник за сбъдване на мечти, вдъхновяващо ръководство, което ще ви покаже как и защо мечтите могат да се сбъдват, как ние самите сътворяваме своята реалност и ще ви преведе през специални напътствия и упражнения за всяка важна сфера от живота. Ето го и таблото на мечтите, съставено от 7 шестоъгълника, които можете да подредите и залепите на стената в онази форма, която най-много усещате като своя. Аз лично обичам подредбата, наподобяваща цвете, символ на растеж и ново начало. В комплекта ще откриете карти с напътствия, лепенки, с които да залепите таблото на стената и карти с вдъхновения. Картите с напътствия са 12 специални карти, които ще ви водят стъпка по стъпка в процеса на създаване на вашето табло в рамките на 12 дни. Вдъхновяващите карти са 60 изображения, които ще ви потапят в нова реалност и ще ви напомнят абсолютно всеки ден на къде сте поели. Всяка снимка носи усещане, емоция и послание. Те са визуален език на вашите желания, начин Вселената да чуе мечтите ви, ясно и конкретно. Вие създавате карта на бъдещето си. Всеки поглед към таблото е напомняне за това кой сте и на къде вървите. Бъдете смели, позволете си да мечтаете и дайте шанс на мечтите си да се сбъднат. Вие избирате.